Хора, първа част на пробвам дрехи. Пробвам газира със слайм. Газира с лайм. Пробвам. Първо. Това е яке. Отвътре не е пухкаво, но като си къс ръкав, много така. Това е за зимата. Не за есента. Да не става и за зимата и за есента. Тез. Омага. Хора, материята отвътре е толкова мека и рошава. Да, след малко ще се видя как го обличам. Хора, ето, и ако беше е така, и се връзки... Тениската, Михи, горнище. Това е... Добре, има само случайма с този комплект. Чисто бела. А картинки? Черни. Черни картинки. Това ли е? Да. След малко повече ще видим. Ето хора! Стигай го горе. Виж. Ако. Се дигам. Ама така ли? Да. И виж, това ми пада. Ако. Ще ти удобно ли учиш? Много даже. Много ми харесват. Другите, мама е така пре. Не, на тебе не. С връзки.